Зрители, аз съм Симеон Цветанов, а днес сте с шоуто Survival Каспичан. Днес ще оцеляваме в столицата на България, София. И трябва да се опитаме, защото погледнете района. Отвратително тежък. Вероятно може да умрем някой от моите помощници, но нищо. Първото нещо, което трябва да откриете, е водата. Тя е най-важното и най-святото нещо в едно истинско оцеляване. Този масивен тънер изглежда много добър за вода. Ще обърнем ето това. Ето, виждате ли? Това е прясна вода. Озряла е скоро. Само трябва да разровиме пръста и да я изкараме възможно в най-чист вид на повърхността. Сега вече няма да се плашиме, че ще умреме от жажда. Следващото нещо, което трябва да намерим, е храна. И накрая подслон. Не, чакай, спри! Не го пускай. За сечивата. Драги зрители, най-накрая намерихме сечива, с които да се бориме с храната си. Или поне да я докараме до лагера. Следвайте ме. Знаете, гората е къста и е опасно място. Ето, драги зрители, намерихме храна, която е годна за ядене. Малко умряла, но нищо. Ще ги хванеме с ето тези две пръчки, като както се хваща китайско, и ще я отведем в лагера. Ето, драги зрители, вече сме в лагера. Ще заровиме гълъба за малко, за да може да се сготви. Ще ги оставиме. А след това ще използваме това въже, някое дърво, за да може да не го откраднат мечките. Сега, както казах, следва да направим уютен дом, в който да оцелееме. Ето, вече почваме да правим основата. Макар и малко трудно. Готово. Вече имаме ръчка, която като подложим ще направим маса. Това е истината за България. Така, следват камъни да наредиме и други пръчки, които да използваме за подслон. Драги зрители, следвайте ме. Драги зрители, местейки камъните, открих храна, която може да изядеме. Тя е богата на протеин и на много желязо. Ще ги събера, ще ги изям и ще бъда заситен за дълго време. Ето още едно. Тези явно са били с изтекал срок на годност. Айде да проверим и пилето как е. Тъй като не се знае. Ето, сега проверяваме и пилето как е, тъй като може да изгори от гниенето на трута. Идеално е. С мирис на мърша и на запартъци. Както го готвеше мама.
Ето, драги зрители, ще го оставя на масичката. О, здравейте! Аз не разбрах, че сме почнали да снимаме. Ето го и гълба, който трябва да изядеме, тъй като повърнах с червейте и се дехидратирах. Но както се посетих с дехидратацията, трябва да пина малко от водата. Тази е от вид Балдаран. Много качествен вид. От по 38 стотинки за брой. Аз ще го глътна. Така, драги зрители, както казах, ще използваме ето това нещо, за да се опитаме да вържеме гълба. Може и само да го набудеме, защото ме гнув. Малко е мъртъв, драги зрители. Но така ще го преслага от меч. Смърди отвратително, но това е survival. Трябва да се оцелее по какъвто и да е начин. Нито една мечка не може да го види, или да го помирише, или да го изяде от тази височина. Здравейте, драги зрители! Това е края на нашия survival епизод 1. Гледайте ни следващия път, когато ще бъдем на още по-гнусно място, може би в някоя изоставена сграда. Ще се биеме с някой кошар и ще оцеляваме с каквито и е ресурси. Ако ви е харесало, абонирайте се за клипа, дайте палец нагоре и пишете коментари. Ай, чао!